Добър ден, уважаеми зрители! 12:10 започва в обедната почивка. В предаването днес сме ви подготвили много интересни и актуални теми. За решението на Здравното министерство да признава определен брой антитела при преболедували COVID като основание за издаване на зелен сертификат. По темата тук е доктор Стоян Тодоров, който от самото начало на пандемията в България работи с болни от COVID. За тестването на учениците и за отговорността, която поемат училищата, на гости ще бъдат директорът на средно училище Трайко Симеонов, Галина Сакарова, и учителят от 9-то основно училище Панайот Волов и Анна Петрова. В края на предаването ще ви представим поредната инициатива на благотворителната кампания Операция Плюшено мече. По темата гостува Борислава Борисова. А сега ми е много приятно да посрещна тук в студиото доктор Стоян Тодоров. Здравейте! Здравейте! От днес всъщност влезе в сила вече това решение на Здравното министерство. Дълго обсъждано, дълго отлагано. Удачно ли е то според вас? Да, смятам, че удачно. Много добро впечатление ми направи, че най-после се възстанови един диалог. COVID. Аз винаги съм казвал, че лечението на COVID е комплексно. То включва научни ръководители, практици и една много добра връзка, която да е между Министерство, Лекарски съюз, водещи специалисти, водещи ръководители на COVID звена, защото битката е комплексна, тя е заедно и когато ние подаваме правилни сигнали към населението, едва тогава то ще ни следва. Така че това е в правилната посока и ще се мотивирам защо. Когато се срещне даден болен с COVID, в самото начало, към седмия ден, започват да се образуват първите антитела. Тези антитела се наричат имуноглобулин М. Те могат да бъдат М, А и Ж, но в случая научното ръководство, водещите имунолози, лабораторни лекари и практици са се обединили, че ние трябва да наблюдаваме две от тези три антитела. Това е имуноглобулин М и имуноглобулин Ж. Към 21-я ден започва да се образува имуноглобулин Ж, който е трайния имунитет, стабилния имунитет, стабилните антитела. Това са антитела, нещо, за да разберат нашите слушатели, нещо като снаряди, които улавят и неутрализират вируса. Някъде към 40-я ден тези антитела вече са в едно добро количество при една значителна част от пациентите, защото аз съм ви казвал, че в медицината 2 плюс 2 никога не е равно на 4. Всеки един болен е индивидуален. Но това са и неосреднени стойности. И някъде към 40-я ден тези антитела са много силни и продължават да защитават тялото най-малко 6 месеца, според други учени една година, а според някои нови виждания може би и повече. Защо се наложи това и защо това е правилно? Защото ако даден пациент се разболее и той има силна имунна защита и поне за мен това е едното обяснение и той се вакцинира, неговата имунна система може да се пренапрегне, да се получи срив в имунната система. Това, което това е опасно. Е опасно и бихме могли да навредим на пациента. Затова се установи, вие видяхте, направи се една работна група, където се определиха точно какво ниво, количествено измерване на тези антитела, най-вече по методът на ELISA, трябва да се измери и това, грубо казано, трябва да бъде 10 пъти повече от референтната стойност на дадената лаборатория. И понеже много хора ме познават и съм лекувал много хора, например вчера един такъв количествен анализ ми показа един мой пациент и си пишеше референтна стойност горна граница 4.3. Да. Той имаше над 433, което означава, че днеска, защото днеска Министерството даде срок на тези лаборатории, които са сертифицирани да се свържат с централната система,
И този пациент днес ще извади такъв зелен сертификат. Нека да видим, ние снехме и кадри пред някои от лабораториите в Шумен. Има действително желаещи, които са отишли, за да си следват антителата и да получат зелен сертификат. Това ще помогне ли и да имаме малко по-ясна картина за ситуацията в страната? Колко действително хора са преболедували вируса? Да, това ще помогне не само за анализа, но и за лечението. Защото вие си спомнете, че преди да направите другия сертификат, т.е. този, който има PCR, този, който има антигенен тест, една година с този сертификат той може свободно да се придвижва, защото е защитен. По този начин вече излизат на светло онези от нашите пациенти, които знаят, че са болни, но въпреки това те се крият и се стоят вкъщи и не могат да бъдат... Такива хора са много. Да, такива хора са много. Но това беше едно разумно решение с тези два сертификата, тези хора да излязат, да си пуснат тестовете и респективно, примерно, ако е началото на заболяването, той да бъде карантиниран, по този начин да не заразява други, защото признаваме си, че има и безотговорни хора, които не искат, преди не искаха да си пуснат тест, за да могат да ходят на работа, шофьори на таксите и прочее, а това довеждаше до едно още по-голямо разпространяване, нали, на вируса. И в тая насока аз съм много за и за учениците, за този скрининг тест, да, защото това също е стъпка в правилната посока. Ето, виждате ли за кратко време колко положителни стъпки в правилната посока в лечението и профилактиката спрямо COVID стана благодарение на всички нас. Защото в самото начало се тръгна с погрешна стъпка и тя се оцени, че е погрешна. Нали, вакцинация на всяка цена. Това обърка хората, защото ние знаем какво значи вакцина и кога се слага. Сега се преминават към другите стъпки. Дайте да видим тези хора, които имат положителни PCR-и, тези хора, които имат положителни антигенни тестове и те са защитени, да им дадем зелен сертификат. А сега вече и за учениците. Това го адмирирам, защото много често, когато тръгне дарена вирусна вълна с нов мутирал щам, обикновено започва от децата, от училището. А всички знаем, че децата рядко биват тествани, така или иначе, за да се установи. И като цяло боледуват в пъти по-леко. Да. А по този начин ние спасяваме техните родители и най-вече техните баби и дядовци, защото смъртността е много висока на 60 годишна възраст. На европейско равнище обаче тестовете за антитела към момента не се признават. Мотивите са редица, че не са достатъчно изследвани, че не е достатъчно ясно дали защитават, дали си приносител и така нататък. Тук до някъде може би и политика има намесена в решението на Здравното министерство и от икономическа гледна точка, защото ниското ниво на вакцинация. Но достатъчно сигурен ли е такъв тест според вас? Това, което става в Европа, ние не бива едно към едно да го прехвърляме в България. Всяка една държава има своята специфика. Ето, например, за теста за антителата, който дава зелен сертификат за 3 месеца. В Австрия, например, това го има. В Австрия, в Швейцария. Сега го обмислят да го въведат и в Румъния. Така че директивите са ясни и посоките, обаче всяко нещо трябва да се съобрази с неговата специфичност. Това е важното. Тоест, тук позитивите са повече, отколкото негативите за нашата държава. И разума е повече. И това, че аз за първи път наблюдавам една стиковка между Министерство, наука, лекари. И когато се говори така отговорно, тогава и хората, и нашите пациенти ще ни вярват. Въпреки, че има и редица тънкости. Нямаме 100% гаранция. Вие знаете, че когато се прави профилактика, тя се прави с помощта на ваксини, тя се прави обаче и с здравето на самия пациент. Това е начин на живот, храна, стрес. Профилактиката в тази насока
би могла още по-добре да бъде разработена и това е верният път. Но от друга страна ние имаме лечение. Там има друг път на лечение. И сега онова, за което аз непрекъснато го говорих, че вирус се лекува с противовирусни медикаменти, също започва да набира скорост. Вие виждате, че примерно в германските научни среди, в английските и вермектина, който действа перфектно първите 5 дни, но не влиза в белия дроб, там вече обмислят и правят опити да направят неговата аерозолна форма. Има и други противовирусни препарати. Сега, когато ти си направил профилактика с ваксини, с самото психично и физично здраве на населението, като си му обяснил начина на живот и прочее, ами, този човек се разболява. Случва се, нали, нов щамп. Всеки един щамп минава и за мен е сам по себе си. Вие виждате какво стана. Тръгна Делта, започна да затихва, имаше около 2000 човека. Премина. Нали, и в един хубав момент вълната рязко се покачи и това си беше Делта Плюс. И аз затова на моята фейсбук страница бях публикувал Делта Плюс е тук, защото го има в Англия. Казахте, защото че пътуват... никак не е за подценяване. Какво имахте предвид? Да, защото пътуват самолети и в един хубав момент видяхме, че в нашите пациенти заболяването започна да протича изключително трудно. За 10 дена Делта Плюс варианта може да инфектира сърце, бял дроб, стомах, храносмилателна система, бъбреци. И това, че хората бяха доста неограничени, включително и учениците така започнаха училище. Аз съм за да ходят на училище и ви казах защо. Но защо сега сме в тази ситуация? Имаше едно разтягане на мерките и един много коварен Делта Плюс вариант. Това усложни много нещата и доведе до тая ситуация. Но пак да се върнем на това, което исках да ви кажа. Лечението на вируса е комплексно. От една страна е профилактика, но от друга страна е лечение. Някои хора отиват в другата крайност. Те казват, да, аз съм вакциниран, аз съм недосегаем. Това не е вярно. Ваксините дават защита 85-90%. Може би е 80% при Делта Плюс. Значи всеки един от нас, въпреки че е преболедувал и стои стабилно, или е вакциниран, или и двете, това не означава, че не може да се разболее. И вече когато той се разболее, трябва да има много добра стиковка между доболнична и болнична помощ. Такава има ли обаче? Не, такава все още няма. И това се наблюдава, но аз мисля, че ще се работи в тая насока. Тук отново е отговорността на нас, на Министерството, на лекарите, на медиите. Така както България направи тези зелени тестове за антитела, за PCR-и, така смятам, че ще стигнем до тази мисъл. Много водеща е ролята на държавата, която да посочи ясно кои са противовирусните препарати, да ги закупи, да ги даде в доболничната помощ и това е отработено с... Не стигнаха ли 2 години? 2 години вече сме в пандемия. Това е проблема на България, че тя винаги е била разделена и че гласовете на разума се чуват късничко. Трябва да мине много време. Аз вече мисля, че времето е настъпило, защото ние губим по 200-300 човека на ден и не можем да си го позволим. Защото когато почиват хора, е много лошо. След това се срива икономиката, а това ще доведе до още повече голяма смъртност, защото се наслагва стрес. Стрес за бъдещето. И затова моя апел е към всички политици, Министерство на здравеопазване, авторитетни лекари, хайде да видим кои са противовирусните препарати. Нека през рези с опис да се дадат на личните лекари. Личният лекар, когато е обучен какво трябва да направи, когато го има алгоритъма на работа, той ще даде противовирусния препарат. Противовирусен препарат, дарен в първите 5-6 дена от заболяването, означава, че 90% от преминалите през този лекар ще се оправят в рамките на 14 или 20 дена в дома. След това този човек ще излезе здрав, без последствия и ще отиде на работа. А сега какво се получава?
Няма противовирусен препарат до болничната помощ. Лекуваме вируса с антибиотик. Хората се осложняват за 10 дена, правят двустранна пневмония, възпаление на черен дроб, черва и прочее, и влизат осложнени в болниците. Болниците се задъхват, изнемогват, амортизират и ние искаме помощ отвън. А това може да се избегне с разум. Вие сте със специалност ревматология, съответно лекувате много хора с автоимунни заболявания. Нека пък малко за тях да поговорим във връзка с вакцинацията, защото те като че ли бяха оставени малко в страни от всякакви заповеди и разпоредби. Не при всички ваксината е вариант. Какво смятате, че трябва да се направи за тези хора? Какви съвети трябва да им бъдат дадени и какво внимание да им се обърне? Ние още в началото на тая пандемия, при по-предните щамове, като дружество по ревматология се събрахме, направихме и много онлайн съвместни лекари. Водещи лекари по градове онлайн, заедно с председател на дружеството по ревматология, изготвихме един вътрешен стандарт, подход. Всеки един болен трябва да бъде в ремисия. Има възможност, има лабораторни изследвания, клинични изследвания, тестове, с които ние виждаме дали е в ремисия или не. Едва тогава, когато пациентът е в ремисия, едва тогава той може да бъде вакциниран, като след това го наблюдаваме поне една седмица. И това ми е апела. Това също съм го казвал и в мои публикации, че няма значение какво заболяване е хронично. Всеки един диспансерен пациент се наблюдава при своя лекар-специалист. Това трябва да се отнася за всички. Ние не можем да вакцинираме хората буквално насляпо. Трябва да докажем, че човека е здрав и тогава да сложим ваксината. Трябва, ако има хроник, да бъде наблюдаван при съответния специалист поне една седмица след вакцинацията. А много е резонно, може да се измисли и някакво материално стимулиране, те, които са здрави, да се наблюдават от личния лекар поне една седмица. Защото острите неща, които биха могли да се случат, най-често се случват в рамките на първите 7-8 дена. Естествено, в указанието за ваксините има посочени телефони, ако има странични реакции, и всеки един лекар би могъл да съобщи за дадена странична реакция. Това се прави по целия свят. Към тази организация европейска за лекарства ЕМА вече мисля, че има над 1700 страници с доклади, защото ние знаем, че няма безвредно лекарство. Дори определението за лекарство е отрова в дадена доза. Всяко нещо трябва да бъде по правилата и то на медицината. Трябва да бъде логично, с грижа за пациента. Когато това нещо се усети от населението, то ще ни вярва и ще ни следва. Нека така да завършим, докторе. Запазвам си правото да ви поканя отново, тъй като има много въпроси, които могат да бъдат обсъдени все още. А сега, преди да поканя следващите си гости, с които ще обсъждаме тестването на децата в училище, вижте едно видео, което показва подготовката на две от шуменските училища за възобновяване на учебния процес. Учениците в начален етап, чието родители дадоха съгласие да бъдат тествани два пъти седмично, се върнаха в клас. Ръководствата на училищата в Шумен успяха да организират екипите за скрининг и да посрещнат децата в безопасна среда. Учителите за сега няма нито един, който е отказал да тества децата. Учениците, нека сме точни. Имаме медицинско лице в училище, имаме и родители, които са подали декларации, че желаят, имат зелен сертификат и желаят да помагат и да при провеждането на тестовете, така че поне по един учител, родител ще има в класните стаи. Ние сме решили да направим организация, няма децата да идват по-рано или по-късно, както се започват нормално 7.30, 30 минути ще отделим за тестване, а след това то ще бъде наваксано, часовете ще бъдат намалени от 40 на 35 минути. 5 минути ще бъдат намалени часовете, така че те на обед пак ще приключват по същото време, каквото е нормално. За да бъде защитен интересът на децата, тестването трябва да бъде поверено на професионалист, смята Валентина Тодорова, директор на средно училище Йоан Екзарх Български. И най-важното за мен обаче в тази ситуация е да запазим достоинството на професията учител. Аз лично смятам,
че в професионалните характеристики на учителя не се вменява извършването на тази манипулация. Тя се отнася към друг тип професионални изисквания. В училищата масово ще разчитат на родителите-доброволци, които да помагат при тестването на децата. В изпитание да тестваме и нашата училищна общност, която касае учениците, учителите и родителите, разбира се. Ако родителите, които към момента не са дали съгласие за тестване на децата, променят решението си, имат възможност да попълнят нова декларация. Училището ще получи тестове за тестване на децата, ако бъде осигурен и персонал, защото необходимото условие е също да има персонал, който да работи с децата, и тогава присъственият учебен процес и в тези училища може да бъде възстановен. Всеки понеделник от 18 часа очаквайте обзорното информационно предаване в ефира на телевизия Шумен. Седмицата в 150 минути с мен Красимир Кънчев. Връщаме се отново в студиото с следващите ни гости. Галина Сакарова, директор на Средно училище Трайко Симеонов, и Яна Петрова, учител в 9-то основно училище Панайот Волов. Приятно ми е да ви посрещна тук в студиото. Добре, за вас заварили. Благодаря. С вас, разбира се, ще си говорим за една от актуалните теми, тестването на децата в начален етап, как протича то. Средно училище Трайко Симеонов остана единственото в Шумен, което все още продължава изцяло като онлайн обучение. И може би с това да започнем, на какво го отдавате. В началото аз, още когато бяха анкетни проучвания сред родителите, бяха като че ли доста повече противниците на връщането в клас. Сега се оказа, че все пак ще започне присъствения процес. При вас обаче не е така. Здравейте! Всъщност все още училищата са с онлайн обучение в нашата община и никой не е започнал присъствено. Мисля, че позицията на Министерството на образованието да даде право на родителите преди всичко да изберат, беше брилянтна позиция. В закона за предучилищното и училищно образование ясно е разписано, че участници в процеса на образование, възпитание и социализация сме трите страни – учители, родители и ученици. В случая това е непозната обстановка за всички ни. Тя е непозната дори ако щете и за Министерството на здравеопазването, непозната е за медицинските специалисти. Нормално е да има много колебания и много въпроси и пред самите родители, и пред самите учители. Това всичко се отразява и на учениците. Нашето решение не е да не бъдем онлайн в никакъв случай. По-скоро решението на нашите родители е продиктувано от разум, спокойствие и по-малко емоция. Емоцията е задължителна, препоръчителна в процеса на общуване с децата, когато си в присъствения учебен час, но тя много често вреди, когато трябва да вземеш някакви решения. Няколко са предпоставките за решението на нашите родители да започнем нашето присъствено обучение в първи, четвърти клас след изборите. Една от предпоставките е, че в нашето училище, за жалост, има позитивни ученици и тази информация не е тайна за никого, тъй като помежду се общуват, имат се достатъчно групи, срещат се. Ние имаме една вече традиция, бих казала, събота и неделя. Класовете са заедно, на открито. Те са или в прекрасната природа край Шумен, или в двора на училището. Комуникацията не е спряла. Присъствието и връзките, социализацията си продължават. Но тяхното решение беше продиктувано и от следващия факт, че в нашето училище има 10 изборни секции. Тоест близо 3000 човека ще минат през училището. Да, то подлежи и ще бъде дезинфекцирано, но при тях беше по-скоро. Може ли да започнем присъствено след изборите? Затова казвам, че е брилянтна позицията на Министерството и не го казвам по никакъв начин. Субективна съм, в тази система съм. Вижте, аз защитавам някаква позиция. Брилянтна беше, защото ние от 30 и колко години говорим за демокрация, говорим за отговорност, говорим за заедност и в същото време
присъщо за нас е да хейтваме. Разбираме или не разбираме, ние обичаме да даваме мнение и да хейтваме. Включително това, защо не тръгвали на училище, майде какви си били. Затова казвам, че при нас разума, устойчивостта надделя. Нека да изчакаме да видим първо всички тестове, дали ще дойдат. Други въпроса, доколко тези тестове са достатъчно достоверни, верни. Но Министерството постъпи блестящо в смисъл, че даде право да поемем своята отговорност. Всеки един от нас за децата си, за образователния процес. А що се касае за образователния процес, ние притеснения нямаме. Аз съм човека в училище, който вече най-много настоява да бъдем присъствено, защото до 2 часа съм от урок в урок онлайн, виждам за какво става въпрос, виждам за участието на ученици, виждам за участието на родители и затова си мисля, че на родителите сякаш ми е по-хубаво да са онлайн, защото и те участват в процеса на образование на своите деца. Бих казала, че е позиция на разума и на устойчивост в мисленето. Вашето мнение, госпожо Петрова, вие ще бъдете от хората, които пък пряко ще са натоварени с задачата да участват в тестването на учителите, предполагам, освен ако не сте заявили несъгласие. Как стои въпроса при вас? Това е наистина въпрос, който нас, учителите, доста ни притесни. Първо, заради отговорността да изведем тези резултати. Дали ще се справим, дали ще можем наистина адекватно да постъпим. Това по никакъв начин не е във връзка с нашите професионални възможности. Да, аз като човек съм си правила лично на себе си такива антигенни тестове в един или друг период от тази криза, но когато ти трябва да носиш отговорност за тестването на един друг човек, а този друг човек е малко дете, тук вече мисля, че е трудно ние и не биваше чак до такава степен да се натоварваме ние като отговорни хора за резултатите. Защото резултатността от тези тестове остава наша отговорност. Дали правилно ще бъде проведен теста, дали правилно ще бъде отчетен, как ще се справим с децата. Ние ще бъдем в една стая с едни малки дечица, които, примерно, първи клас са още милите, толкова неорганизирани. Някои са изплашени, някои са по-емоционални. На медицински лица ли трябваше да бъде възложено това тестване или такова въобще не трябваше да се прави по този начин? Аз считам, че това е една добра мярка, за да се върнем в училище. Но лично моето мнение е, че това трябваше да бъде отговорност и на родителите лично. Защото мисля, че едно дете ще се чувства много по-добре да бъде тествано, по-спокойно, когато е вкъщи само със своите родители. Ето, самото тестване изисква някакви условия. Детето да не е консумирало храна или напитки половин час преди това. Другото, което е, някакси много прибързано станаха нещата. Първо се поръчаха тестовете, после изведнъж в петък след обяд се даде срок до понеделник на обяд всички родители да заявят своето желание или нежелание. Нашето училище е средищно. Ние превозваме ученици от още 5 населени места. Техните родители са там. Как, по какъв начин те ние трябваше... Включат, да. Да, как трябваше ние първо да вземем от тях тези декларации. Второ, как тези родители да се включат като доброволци? Повечето училища разчитат точно на доброволчеството. Именно, от страна всички, на родителите. Всички. Оттам нататък, така, лично на ниво усещане, аз като човек, би ми било трудно да правя тези тестове. Ние сме виждали огромни, здрави, прави мъже, които припадат от една капчица кръв, нали? Това също е нещо много лично и много, така, лично за мен притеснително. А как трябва да се случват нещата? Вие всъщност в предварителния разговор ми казахте, пропуска се и момента с психиката на детето, с влиянието върху психиката на едно дете, което се окаже положително. А то неизбежно ще има такива случаи. Аз първо искам да благодаря на госпожа Петрова за нейната позиция и мисля, че тя много ясно, много точно и синтезирано изказа позицията на всички учители. Истината е това. Учителите се чувстваме отговорни.
преди всичко при нас доминира тази отговорност. Аз мога ли да се справя? Достатъчно компетентен ли съм? Имам ли възможността и как да реагирам, ако имам дете с положителен тест в класа? Не е въпрос до пари. Дори в момента това, което излиза като информация, е по-скоро обидно за колегите, защото аз съм говорила с мои колеги и моите колеги казват, ние не искаме пари за това. Ние искаме сигурност, че можем и този тест ще даде истински верен резултат. И не го казват в никакъв случай, че този резултат ги касае лично тях. Нито един учител в начален етап, а и не само в начален етап, никога не е поставил себе си на първо място. На първо място винаги се поставят децата, понякога, ако щете, и претенциите на родителите, и след това е вече твой личен комфорт оттам насетне. Притеснителното е, че и сега аз съм сигурна, че всеки един от вас ще има познати, които аз съм говорила с хора, които са на 40 и повече години и все още си спомнят как като малки във втори, във трети клас били викани родителите им, защото те имали въшки. Притесни този момент на изчакване на родителя, този момент, в който ти имаш някаква догма, някаква стигма, вижте го, нали, той е с положителния тест или той е болния, той е различен от нас. По-скоро ние в настоящия момент това правим. Вървят едни разяснителни кампании, включително днес от 14 часа имаме отново такава кампания с медицински специалисти, за да обясним на всички деца и на всички родители, че това не е стигма, че всеки един от нас ще мине през тази пътека. Въпросът е как да приемем другите около нас, защото всички сме нормални човешки същества. И в първи момент, в който ти видиш този положителен резултат, в първи момент е стресът, който ти изпитваш. Втората стъпка е по какъв начин това дете да бъде изведено от класа, така че няма как да го скриеш. Каквото и да направиш. Значи малките деца са много откровени и колегата го знае. Те и са настоятелни да кажат своята откровенност. Някои казват, ама децата са зли. Не, не са зли. Те са прекалено много откровени. Те всички в един глас ще започнат. Нали, Майя, Никола или Еди, кой си, нали, е положителен. Какво се случва с това дете, което ще трябва да изчака своя родител през това време? И да, къде имаме ще го изчака това? Ами, имаме изолатори. В интерес на истината всички училища имаме такива стаи за изолатори. Това са по протоколите, които имаме разписани за действие в такава ситуация. Този изолатор специално при нас е в друго крило, извежда се от непедагогически персонал, защото учителя не може да остави в класа през това време другите 24 деца. А непедагогическия персонал, добре, кой стои с него? Ако е второкласник, например, ами или първокласник? Ами това е голема въпрос, че не можеш да оставиш медицинското лице. Не всички училища имат медицинско лице. Така е, да. А ако имат медицинско лице, медицинското лице не може да стои през това време в изолатора с детето, защото то пък трябва да участва в тестовете, които се провеждат. И когато ние имаме 8 паралелки в начален етап и когато трябва да минеш през всички тези паралелки и поставяме и следващия въпрос, колко от родителите и колко от учителите имат зелен сертификат. Защото имаме колеги от непедагогическия персонал, които категорично не отказват да се вакцинират. И то пак е в резултат от тази безкрайна полемика, която върви в обществото. В никакъв случай не става въпрос за чипира или нещо друго, но те казват, това е ваксина, която е недостатъчно изпробвана, не са ясни резултатите от тази ваксина. Втория въпрос, който ми задават, защо тогава вакцинирани се разболяват. Не приемат това, че когато си... Действително има много спорни мнения, много позиции различни по отношение на вакцинацията, но последно ще ви попитам, недобре обмислена ли беше тази стъпка на здравното и на образователното министерство? Трябваше ли още малко да се изчистят нещата според вас? Аз мисля, че беше закъсняло. Мисля, че всички тези неща трябваше да започнат да се обмислят и прибързана. Закъсняла и прибързано направена. Аз мисля, че всички тези неща трябваше да започнат да се обмислят още от средата на август. Когато наближи учебната година, когато всички прогнози вещаеха, че ще има нова вълна, че ще има много повече заразени заради мутациите на този вирус. А какво се случи? Значи затворихме училищата и тогава, набързо, за дни, решихме какво ще се случва. Образователната система е огромна. Аз имам чувство, че организаторите на тази дейност не прецениха колко голяма и сравнително тромова е организацията, нали, образователната ни система. Тромова само от към това, че това не е наша специфична дейност. Защото когато през март 2020 година казаха, затваряме училищата,
Тогава изобщо не бяхме тромава система, защото ние си бяхме в наши води. Ние сме си професионалисти. Тогава в петък след обяд ни казаха, от понеделник сте онлайн и ние успяхме за събота и неделя да си напаснем нещата и в понеделник нашите ученици да бъдат... Стартирахме с обучение. Да. Както после, когато пуснаха новите онлайн платформи, също нямаше проблеми. Помагахме, но там ние сме в наши води. Сега вие далечно, сега, така е. Това ни е далечно. Това е нашето притеснение. Както каза госпожа Сакарова, дали за добро, дали за лошо, ние учителите изпитваме една особено силна отговорност към децата си. Така е. Благодаря ви за това участие. Не можахме да изчерпаме темата до край, но времето ни приключи. Сега, преди да поканя третия ми гост, който, с когото ще си говорим за благотворителната кампания Операция Плюшено мече, по-рано през седмицата кмета на община Шумен Любомир Христов отчете работата на администрацията през годината. Вижте кратко видео. Работа по знака на пандемията втора поредна година. Така кметът на Шумен Любомир Христов обобщи отиващата си 2021. Въпреки това, той отчете добро изпълнение на общинския бюджет. И създадахме условия да помагаме на бизнеса, да не спира администрацията, да работи. Благодарение на колегите създадаха организация в тяхните структури. Нямаше върнати граждани по време на пандемията с проблеми, които идваха към общината. По време на пандемията не спряхме и да търсиме и да развиваме и бизнес инвестициите за Шумен. Само за последната година вече имаме 13 желаещи, които искат да закупят парцели и с всеки един от тях имаме предварителни договори в индустриална зона, казвам. Имаме предварителни договори сключени, а 5 от сделките вече са финализирани. В индустриалния парк в момента се строят още 6 предприятия. Продължава и изграждането на новите обекти в общината. Тази година в Шумен са инвестирани повече от 32 милиона лева, каза още кметът. 20 милиона за започнати обекти от областта на културна инфраструктура, спортна, учебна. Освен това, в социалната структура участваме и изпълняваме повече от 25 услуги, в които участват 3500 ползватели на стойност около 11 милиона и 200 хиляди. В обновяването на уличната мрежа през годината са вложени над 2 милиона лева собствени средства от капиталовата програма на общината и от парите, предвидени за текущи ремонти. Очаквайте този понеделник от 18 часа седмицата в 150 минути. Предаването, в което ви показваме всичко актуално от Шумен и областта. Тук при мен в студиото е една дама, която е посветила много време от ежедневието си на каузата да зарадва децата. Координаторът за област Шумен на операция Плюшено мече, Борислава Борисова. Добре дошла. Добре заварили. Благодаря ви, че и тази година ни давате възможност да разясним повече за кампанията си. А как върви тя към момента? Стартира съвсем наскоро за тази година кампанията. Да, традиционно стартираме на 1 ноември. Развива се изключително добре. Нека само първо да кажем, че става въпрос за осигуряване на подаръци на децата в неравностойно положение. Точно така. Работим с институции за деца в неравностойно положение, като всяко едно дете заявява индивидуално желание за подарък и дарители съответно набавят тези подаръци и ги носим при децата. За да получи на Коледа то мечтания подарък. Точно така. Колко са децата, които имат нужда от този тип подкрепа? Колко до момента вече са подаръци са подсигурени? Има ли много деца, които за момента все още нямат дарители? Тази година работим с 248 деца в 15 институции общо в цялата област, като мисля, че останаха 10 деца, които все още не са заявени дарители към тях,
всички останали ще получат подаръците. Много бързо. На 1 ноември стартирахте, днес е 11 за 10 да, дни. Да, изключително бързо. От година на година все по-бързо всъщност се развива кампанията. Имаме хора, които буквално чакат да е активен сайта, за да заявят. Как възприемат децата този жест от страна на непознати към тях? Моите наблюдения до момента са, че са изключително радостни. Дори така има нотката на изненада. Те знаят какво ще получат, но не знаят точния подбор на дарителя. Така че винаги е изключително радостен момент при отварянето на подаръците. Случвало ли се някога дете да остане без подарък? Откакто аз съм координатор на кампанията, не съм била свидетел на такъв случай. Дори и да няма достатъчно дарители, които да са заявили волята си да купят подарък, ние доброволците ги купуваме и не оставяме дете без подарък. В нашата област колко са хората ангажирани с тази кампания? Всяка година броя варира. Тази година сме 3-4 души, които се занимаваме с цялостната организация. Успявате ли, това е доста работа, успявате ли да се справите? Ние подхождаме с толкова голямо желание и всъщност не усещаме натоварване от към работата си по кампанията. Справяме се, смятам, доста добре. Служители в институциите също доста ни помагат. От гледна точка на това, че отговарят на въпроси на дарители, когато има по-специфична нужда детето. Доста често поддържаме контакти по телефона. Общо взето ни помагат и те. И като цяло, казахте, всяка година все по-бързо се събират подаръците и дарителите. Всъщност този дух да помагаме на хората, на другите, на тези, които имат по-голяма нужда от нас самите, смятате ли, че във времето се засилва това желание да бъдеш полезен на човека срещу теб? Смятам, че да. Също така смятам, че и този тип благородни дела са заразни. Така че колкото повече популярност придобива кампанията, толкова повече хора изявяват желание да се включат в нея. И то не само по Коледа. Ние поддържаме контакти с институциите и през останалата част от годината, така че има доста хора, които даряват и не само по Коледа. Нека в края на разговора да кажем къде могат да видят всички, които желаят да се включат в кампанията, къде могат да видят децата, които все още не са... Сайта на кампанията е plushenomeche.org. Там са разделени институциите по области. Нали, не само в нашата област тече кампанията, но могат да отбележат област Шумен и съответно по институции да видят останалите дечица. Те са, впрочем, от Велики Преслав. Тази година за първи път участват два центъра от Велики Преслав и малко по-късно ги включихме. Най-вероятно това е причината. Още. Да. Да. Когато си избереш какъв подарък да дариш, отбелязваш? Отбелязваш в сайта, да. То е изключително лесна регистрацията и доста бързо се случва. След това, съответно, дарителя получава имейл с инструкции как да опакова подаръка, как да го надпише и данни за доставка съответно. Благодарим ви за този разговор. Надявам се, че всички деца и тази година ще получат мечтания подарък. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Шумен до следващия четвъртък в 12:10 часа.